Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. Гледате пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. Динамичен първи работен ден след трите почивни. Службите разследват взривената бомба на пътя, по който е преминавал главния прокурор. А коалицията Продължаваме промяната Демократична България представи проекта си за правителство, начало с академик Николай Денков. Лидерът на ГЕРБ Борисов заяви, че партията му няма да подкрепи този вариант на кабинет. За всичко това ще говорим с новите ни седмични коментатори. Ето кои са те. Започваме първо с дамата, известна и любима на публиката певица. Мариана Попова е една от най-талантливите съвременни български поп-певици. Учила е поп и джаз пеене в Нов български университет. През 2008 година издава дебютния си албум New Religion, в който са включени 11 песни, сред тях и кавър на Паша Христова «Остани». Представи България на песенния конкурс Евровизия. Да си Мариана Попова е нещо много хубаво, интересен и шарен живот. Но никога не съм си позволявала да правя компромиси с личния си живот. Вярвам, че Господ ме обича, каза преди време в интервю за Нова певица. Тази седмица Мариана Попова ще бъде основен коментатор в пресечна точка. Добре дошла. Здравей. Да, радвам се, че намери време между толкова много задължения в личния и в професионалния живот и за пресечна точка. Много ти благодаря, Мишо, отново за поканата. Знаеш, че винаги е удоволствие за мен. Почивате ли с Весо от спектакъла? Спектакъла набира скорост. В момента подготвяме много интересни рекламни материали. Защото живеем така в един по-бурен театрален живот и е хубаво по-сериозно да натиснем в рекламата. Иначе Невинни съществува и един прекрасен спектакъл, в който най-голямата изненада съм аз. Тъй като Мариана Попова от Мариана Попова се превръща в нещо, което никой не очаква, че е възможно Мариана да направи. Освен близките ми приятели, които знаят на какво съм способна, но сега става достояние за публиката. И така. Но пресечна точка също е провокация в смисъла на това, че може би по-различна Мариана ще видим сега от... Ами не, аз тук гледам да съм откровенна и по-скоро да съм като гражданин на България, отколкото като артист, за да кажем максимално важни неща, които мислим и чувстваме. Така. Добре. Аз се чувствам така тук. Благодаря ти. Нека да видим следващият ни гост. Той е уважаван лекар. Доктор Спас Пасков е роден в семейството на потомствени лекари. Специалността му е рентгенология, но има и магистратура по здравен менеджмент и финанси. Първото му работно място е като цехов лекар в рудник в Перник. Оттам се премества в Пирогов и за близо 20 години преминава всички стъпала на йерархията, докато стигне длъжността директор от 2000-та до 2008 година, в едни от най-трудните години на медицинската грижа у нас. Тази седмица доктор Спас Пасков влиза в пресечна точка. Добре дошъл, докторе. Добър ден. Радвам се да ви видим отново в студиото на пресечна точка. И аз се радвам. Нямаме предизвикателството COVID, за щастие. Слава Богу, свърши. Но темите, които ще коментираме, не са по-малко несериозни. Даже мисля, че в момента това са наистина изключително сериозни теми. Добре, благодаря ви и на вас. Третият ни гост, анализатор със сериозен политически опит. Борис Станимиров познава политиката отвътре, защото е бил депутат от реформаторския блок. А сега анализира процесите в обществения и политически живот. Той е бил заместник-председател на Комисията по външна политика в 43-я парламент. Завършил е молекулярна биология и международни икономически отношения. Бил е заместник-председател на европейските млади консерватори. Сега внимателно наблюдава политическите събития и отбелязва, че се правят стъпки в правилната посока, но те не са достатъчни. Извиването на ръце не е обнадеждаващо и рискът нови избори е голям, казва той. През тази динамична седмица очакваме коментарите на Борис Станимиров в пресечна точка. Добре дошъл и на вас. Добре заварил. Честит имен ден. Благодаря. Днес празнувате, ма ето нашият подарък е да бъдете в студиото на пресечна точка. Радвам се, разбира се, че и вие намерихте и тримата време за нас и за нашите зрители, защото
наистина темите са сериозни, имат нужда, хората, според мен, нашите зрители имат нужда винаги от малко повече размисъл и обяснение през различните гледни точки на всеки един от нашите гости. Но нека да започнем с първата тема. Продължаваме промяната и Демократична България обявиха официално имената на министрите, които влизат в проекто кабинетът им. Съпредседателят на Продължаваме промяната Кирил Петков подчерта, че коалицията ще се придържа към първоначално заявените си принципи да не подкрепи правителство с мандат на ГЕРБ СДС и да не одобри съвместен състав на кабинет с първата политическа сила. Малко по-късно лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов заяви, проекто кабинетът на Продължаваме промяната Демократична България е партиен и неприемлив за нас. Осъзнаваме колко е сложна политическата ситуация. И нашето предложение е в рамките на тази сложност и тази сложна политическа ситуация. Ето защо нито аз, нито Христо Иванов, нито генерал Атанасов, нито Владислав Панев сме част от предложението на този министерски съвет. Управленската програма е подготвена за 18 месеца, с ясното съзнание, че да планираме мандат от 4 години, без да имаме ясна политическа подкрепа, би било твърде амбициозно. Ами в този проекто кабинет има няколко фигури, които не мога да кажа лошо. За предложения министър, за отбраната, за екологията. Но те са сбъркали времето. Два поредни избора. Народа казва, че те не могат да управляват сами. Ясно и точно. Те същото са го казали и на нас. Същото са го казали и на останалите политически партии. От академик Денков разбрах, че той ще преговаря с всички партии. Пожелавам успех, разбира се. Считам, че освен мене, те други приятели нямат. Поне аз така мисля. И редовен, стабилен кабинет би се получил в един общ кабинет. Президентът Румен Радев все още не е казал кога ще връчи първия мандат. А ГЕРБ не казват като първа политическа сила кого ще предложат за премиер. За политическото надиграване пръв с коментар ще чуем Борис Станимиров. Нарекохме го надиграване, така ли е и през вашия поглед? Така е. Целият този разговор, целите преговорите, които се водят и публично, винаги са един вид надиграване в най-добрия смисъл на тази дума. Но това, което виждаме на този етап от раздаването, е предложение за практически партиен кабинет. И то, забележете, състава на кабинета е политически и той от Продължаваме промяната. Демократична България не участва с проекто министри в този кабинет, което допълнително отслабва позицията, защото тази позиция почива на една претенция, която все още не ни е разкрито на какво се базира. Изборите точно преди един месец отсъдиха равен резултат между първата и втората политическа сила. Разликата е, преднината на ГЕРБ е минимална. Тя е в рамките на резултата, който има на действителни гласове, 40 000 гласа. Тоест имаме един паритет и то за пореден път потвърден. Оттам нататък работещото решение може да е само такова, което съхранява достоинството и на двете страни в най-голяма степен. Защото ако в момента ГЕРБ подкрепят този кабинет, за техните избиратели това ще изглежда гласуваш за Борисов, получаваш Асен Василев. Ако се случи обратното, като беше първоначалната заявка на ГЕРБ, че те ще излъчат кабинет и ще потърсят подкрепа в втората сила, ще бъде огледално същото нещо в обратната посока. Никой не очаква от тях, от първите две политически сили, да се подкрепят една друга, защото те са в една постоянна остра битка политическа в продължение на 4-5 избора. Но се очаква да намерят решение, което да е в такава сложна ситуация. В бизнес преговорите се казва да се намери точката на взаимно приемливо неудовлетворение. Тоест, за никого няма, никой няма да е щастлив от резултата, но ще бъде приемлив и за двете страни. И възможните решения са две. Или чиста коалиция, в която си поделят властта и министерствата и управляват заедно с ясно споделяне на политическа отговорност. Или някакво външно и за двете политически сили правителство, експертно, техническо, наречете го служебно правителство, но на парламента вместо на президента, което да върне властта обратно в
парламента като парламентарна република и да даде време, да даде няколко месеца време на този парламент да работи и да гласува ключовите закони. В това предложение, което днес видяхме, не се видя нито един от двата подхода. То си е едно чисто партийно предложение, в което предлагат на ГЕРБ да подкрепи водещи политически лица от Продължаваме промяната, каквито са академик Денков, Асен Василев, господин Лорер. Да. И затова очаквам, че ако има развитие и то може да бъде в позитивна посока, ще бъде на още няколко етапа с още няколко стъпки. Естествено, Борисов го отхвърли, това е най-логичното. Но какви ще бъдат следващите стъпки на едната и другата страна, е рано да кажем. Да, защото го продължим вашия анализ. Сега следва пак ГЕРБ да предложат пак и те вариант на партиен кабинет. Те вече с развързани ръце да предложат същия такъв партиен кабинет. И ще имат същите основания на база подкрепата от гражданите, получена преди един месец, каквито имат и другите. Пък другите да кажат, не, това няма да мине. Да. И да се стигне в крайна сметка до варианта. И ще отидем на поредните нови избори. Имам предвид, че прескочихте варианта, в който над партийно и така това да кажем. Това е варианта само ако експерт. Ако с един от двата мандата се предложи договорено между двете сили, да го кажем експертно правителство, без политически лица от ръководствата на партиите. Добре, към Мариана. Тази политическа игра, как ти изглежда? Аз винаги гледам по-така артистично на нещата. Не мога като вас да направя толкова конкретна разбивка политическа. Аз смятам, че кампанията за есента започна. Много активно започна от двете водещи сили. Те вече са в предизборна кампания. Цялата тази публичност, цялата тази лудница около тях, ние ще предложим, пък да, той каза, това е чисто партиен кабинет. Следва ГЕРБ, следва всичко, което изговорихме. Ти попита, се опита според мен да попиташ, няма ли някой да каже, добре, да дайте в името на народа да направим нещо? Ми не, Левски го няма отдавна. За съжаление, разполагаме с едни дълбоко егоцентрични политици, които се грижат повече за личностите си, за личния си успех в политиката, много повече, отколкото за това държавата да е добре да се приеме един бюджет, заради който ние вече страдаме, всички ние. И въобще да се върви в някаква правилна посока. И за мен дори е обидно да ги гледам, защото цялата картинка ми е ясна. И пак за пореден път ще кажа, че за мен тази партийна система се изчерпа. Виждаме и в политиката вече ясно откроени личности. Трябва да се измисли нещо, защото и следващите избори няма да доведат до кой знае какви огромни резултати. Тоест ти не си оптимист, че е възможно да се състави редовно правителство? Не съм. Много объркващо за мен, но аз напоследък виждам, интересувам се, четем, Веселин Плачков ме побърква с тази политика в интерес на истината. Той много е политически така активен и си давам сметка, че единственият човек, който говори адекватно от трибуната, това е Костадин Костадинов. Това е единственият човек, който говори адекватно от трибуната за България, за принципите, за това къде се намираме, какво става. Другите се минават на дефилета. Адекватно? Или последователно? Адекватно говори. Много. Тоест харесват ти неговите тези? Харесва, да, той говори за България. Мен това ме интересува в крайна сметка. Омръзна ми да слушам за евроатлантически ценности, за не знам си какви глупости. Ние сме европейци, ние сме българи и трябва да се погрижим за родината си. Аз така разсъждавам. Добре. Ние трябва да сме добре. Окей, Европа, окей, НАТО, съгласна съм. Но ние не сме добре. Хората не живеят добре. Ние сме в тежка политическа криза вече колко време? Година и половина, две. Не знам, нашите събеседници, ако искат, могат да вземат отношение по това, което Мариана казва. Да, тежка политическа криза. Ние реално нямаме политик. Нашата държава се движи на някакво вълшебство, някакъв самотек.
Постоянно гледаме едни политици, които се карат, спорят. Ама ние сме много добри, ама ние, ама този объркал икономиката, този министър не бил правилен, пък този е объркал още повече. Този крал, онзи не крал. На мен ми омръзна, аз уморявам вече от всичкото това. Искам да застане един нормален човек. Или двама, или пет, или десет, да си ги изберем мажоритарно, или там, както се прави. И тези хора да сложат някакви рамки. Да вървим на някъде. И пак, нека България да бъде на първо място. Добре. Нека да мислим първо за родината си. А не да мислим за това колко сме егоцентрични. Ма моята партия е по-добра от твоята. Не е вярно, не ставате всичките. Това го видях. Доктора? Аз мисля, че всички мислят за родината и говорят за родината, само че по различен начин. По различен начин виждат родината в този общ план на света, тъй като ние не можем да бъдем изключени от света. Една позиция, аз съм за България, тя е единствена неповторима и другите ги отхвърляме, те не съществуват, не се интересуваме от Европа, не се интересуваме от Русия, не се интересуваме от Америка. България ще съществува сама по себе си като най-силното нещо, е твърде нелогично и неестествено. Ние живееме в този общ свят, общ дом. Земята и не може да игнорираме всичко останало. И също трябва да се ориентираме в политическата система, както казахте, това, което имаме в момента като политическа система. Нямаме вече двуполюсен модел. Двуполюсният модел беше изоставен в миналото. А всички политици в момента живеят с мисълта, че освен, че те са центъра на Вселената, живееме най-много в двуполюсен модел и ние побеждаваме на изборите и по този начин взимаме властта. Това не се получава при тази политическа система, която имаме, където има много партии. Там, където има много партии, трябва да има възможности за договаряне. И тогава не излизаш и казваш, аз защитавам интереса на еди колко си хора, а ще защитаваш интереса на цялата страна. И тогава вече можеш да мислиш по правилния начин. Сега в момента защитаваш една относително малка група хора. И това, че те ще ти се разсърдят, е абсолютно несъстоятелно. Ако успееш да направиш смислено действие. Да, те го използват като аргумент. Смислено, да, една... то е изкуствен аргумент. Тъй като, пак казвам, всяка от политическите сили, дори и тези, които са на първо и второ място, и те защитават малка група от хората. Те трябва да успеят в себе си да погледнат на България като нещо по-голямо и да погледнат нейните интереси. Също нещо за политическия модел, така струва ми се, че трябва да споменем. Това е, че действието на политиците от известно време насам изключва парламента. Ние ще имаме правителство. Дали парламента ще избере правителство или не, България ще има правителство. Ще има кой да ни представлява, кой да ни управлява и така нататък. Но няма да има парламент. И в момента политиците тежко минират именно този модел, парламентарния модел. Или имаме парламентарен модел, или отиваме на другия модел. Въпреки, че... да видите, това е също много интересно. Непрекъснато се говори, че някой иска да създаде друг модел, да кажем президентска република. За да стане президентска република, трябва да има парламент, който да каже, ние се отказваме и даваме по-големи правомощия на президента. Това... В случая те... тези, които са в парламента в момента, реално го правят. Те казват, ние, защитавайки интереса на една малка група хора, се отказваме от парламента и прехвърляме цялата отговорност на държавата по посока на президент. И по-хубаво, както са се събрали, изведнъж да гласуват сега да станем президентска република и въпросът се решава. Разбирате ли, аз като парадокс го разказвам това нещо, а не като привърженик. Аз считам, че трябва да имаме парламент, но в този парламент трябва да има хора, които умеят да се договарят и да могат да чуят и човека отсреща. Ма в конкретната политическа ситуация, ако се върнем на конкретиката, възможно ли е да се роди редовно правителство в това народно събрание? Аз бях така относителен оптимист в момента, в който започнаха да се създават групи, които да обсъждат
проблемите на бъдещето по направления. Това беше една прекрасна крачка. И изведнъж, по неясни за мен причини, с едно движение, егото надделя и има много голяма опасност всичко да рухне. Добре. Кратък коментар, господин Станимиров, от коментарите на двамата ни събеседници. Това, което каза Мариана, че на нея се струва Костадинов единственият последователно говорещ, аз не го споделям, но за мое съжаление на все повече хора им се струва така. Причината е, че той ръководи, и то добре, умело ръководи, една антисистемна партия, която се храни и черпи доверие от неспособността, продължаващата и рецидивиращата неспособност на системните партии да си свършат работата. Защото ние виждаме, че на поредния ял в парламент, т.е. имаме избори след избори, които не формират правителство, следствие на което партия Възраждане си качва гласовете, на другите им падат гласовете, но акъла не им идва в главата. Това дискредитира наистина парламентарния модел, който е фундаментален за демокрацията в България, защото ние сме едно общество, което излиза от диктатура само преди 30 години. Ние сме видяли едноличното и недемократично управление. И демокрацията е едно постижение, което трябва да се брани, но то трябва да се брани в парламент. И начина да го вършат тези хора е като си вършат работата. Тяхната работа е да разговарят едни с други и да намират в този разговор пресечната точка между интересите и желанията на групите граждани, които са ги изпратили там. Защото аз няма да съглася с Мариана, че Европейския съюз и европейската ориентация са глупости. Не, това са ценности, които са изпратили общо 1 300 000 граждани само преди един месец първите две политически сили, които и двете са афиширани проевропейски. Само че те не могат да се справят и да излъчат правителство. И ако отидем пак на избори, опасявам се, че господин Костадинов ще е още по-добре с резултата. Те ще загубят, както се случи миналия път, както се случи и по-миналия път. Въпрос на отговорност и на това да бъдеш на висотата на момента и на предизвикателството пред страната. Добре, нека за сега да спрем коментарите по тази тема. Разбира се, и следващата като че ли ни предлага и продължение на нея, въпреки че става въпрос, конкретният повод е горещата тема за взривената бомба на пътя, по който е минала главния прокурор, но след рекламите. Гледате и слушате Пресечна точка. След като вчера избухна бомба на пътя, по който е минавал главния прокурор, днес премиерът свика на заседание службите. Прокурори от цялата страна пък излязоха пред съдебните палати в знак на подкрепа към главния прокурор Иван Гешев. Всички заплахи, отправени срещу Гешев през годините, са проверявани много сериозно, заяви от своя страна вътрешния министър Иван Демерджиев. Според него вече има заподозрени извършители по случая. Изключително мощен взрив като тротилов еквивалент и много добра насоченост, концентрирана на взрива. Въпрос на може би частици от секундата е било взрива да бъде посрещнат с страничната широката част на автомобила, а не с предната дясна част, с предния десен калник и фар на автомобила. Може би тези именно частици от секундата са спасили вождите се в автомобила. Очевидно е, че нивото на сигурност на автомобилите и техническите средства, с които разполага Националната служба на охрана, трябва да бъдат завишени, защото в случая това, което се оказало решаващо, е бронировката на автомобила, използван от главния прокурор. Тук подчертавам, че това е автомобила с най-добра защита, с който в момента разполага Националната служба на охрана. И именно тази добра защита е довела до това конкретното взривно устройство да не може да пробие бронята на автомобила и да проникне в кокпита, където са се намирали пътниците. Тук сме, за да скажем в лицето на престъпността, че нас не ни е страх. Не успяха, но се опитаха да убият главният прокурор на Република България Иван Гешев. Опитът му за убийство е не просто желанието за физическото му унищожение, породено от омразата от олигарси, политици, лица от криминалния контингент, подсъдими и обвиняеми. Какво означават тези събития по време на и без това сложната вътрешно, пък и външно-политическа обстановка? Пръв ще чуем доктор Спас Пасков. Това, което мен ме отвръщава от това, което се случва в момента, е това
отново разцепление. Случва се нещо, което би трябвало всички да укорим и започват отново тълкувания, като едните тълкувания силно така очернят самото явление, другите обаче казват, а не, такова явление даже не се е случвало, може би. Не искаме да погледнем като общество истината около това, което се случва. А това е един терористичен акт, който съвсем лесно се случва в България. И от тук идва и въпроса, а защо не ни приемат в Шенген? Не ни приемат, защото ние не искаме да докажем, че сме узрели и сме готови да се борим с тероризма, а сме готови в някои случаи даже да го оправдаваме. Господин Сремиров. Самия факт, за, че се случва това разделение в тълкованието на този атентат, ама защо се получава това? Доктор Спасков, е показателен, че обществото ни е разделено и в доверието си към институциите. Тоест имаме един много сериозен проблем. Безспорното в този атентат е, че има проблем с доверието и той е в главния прокурор, след като много хора в момента пишат, че това е едва ли не инсинуация. Аз не мога да си представя, че човек ще си качи семейството в една кола и ще направи такъв опит, за да влезе в медиите. Така че това е първия факт. Липсата на доверие в институцията и в институциите. Второто нещо, което обаче трябва да кажем е, че това е атентат срещу държавността, защото се атакува на много висока конституционно формирана позиция, охранявана от НСО. Тоест, това е директно атентат срещу държавността и институциите. И ако това наистина е терористичен акт и атентат, както изглежда, това показва, че системата ни е пробита. Ако пък е инсинуация, както казват другите, показва още по-страшно, че е пробита. Със сигурност България на институционално ниво и на обществено ниво има много сериозен проблем и този атентат го показва. Не можем да го гледаме точно заради високото ниво, на което се случва, просто като един криминален акт. Това е политическо посегателство в този момент, в който страната дебатира дали ще успее да излезе от политическата криза и да състави правителство, в който някакви други хора ги тегли към силната ръка. Това нещо поставено в този контекст е страшно. И то би трябвало още повече да притисне политиците, да си дадат сметка, че времето за игрички се изчерпва и че трябва държавата да се върне на коловоза с сериозните реформи, които трябва да свърши, но и на коловоза с сериозното установяване на власт и отговорност за тази власт. Защото ако продължат да си прехвърлят топката между президента, парламента, новите избори и предизборните обещания, това нещо няма да остане изолиран случай, което го виждаме. Да. Понеже върнахте и към политически отзвук от това събитие и въпрос към Мариана. Дори и в тази ситуация не говореха в един глас политическите ни представители. Имаше и различни мнения от това да се осъди едно такова събитие, което е може би най-нормалното нещо. Мариана. Ами, аз не съм гледала кой какво е казал от политиците. Ами, имаше... Както и доктор Спасков каза. Не съм информирана и не ме интересуват, както стана ясно. Те си имат други проблеми. Много тежки проблеми сега имат те, другите политици. Тук, чисто човешки, е абсурдна ситуацията. Още повече, като искат да направят атентат, да използват момент, в който не е със семейството си. Абсурдно е. Това го осъждам до най-дълбоките частици на душата си. Абсурдно е да се постъпва по този начин. И тук ще цитирам от представлението на Христо Мутафчиев «Плач на ангели». Тя демокрацията е за умни хора, които умеят да носят отговорност, които живеят в общество, които притежават силно чувство на емпатия, които си помагат. Все по-малко виждам това в нашето общество. Така че по повод Шенген, защо не ни приемат?
одеве препратката за Европейския съюз. Аз не смятам, че Европейския съюз е нещо лошо. Смятам, че ние трябва да си изкопаем и да си оправим нашата градинка, да имаме самочувствието и да се научим да казваме не и на Европейски съюз, и на НАТО, и когато не ни е изгодно и ни карат да се навеждаме като нация и да се мачкаме, за да са добре другите, тогава трябва да умеем да казваме не. Не съм казала не на Европейския съюз. И така, та демокрацията е за умни хора, аз мисля така да завърша. Аз смятам, че българите са умни хора и имахме избори само преди един месец, пак да кажа, и те си бяха демократични избори. И си избраха същите политики. Избраха си каквото си избират. То, това е хубавото на демокрацията, че хората избират, след това ако не им хареса, го сменят. Но аз искам да направя един историческа аналогия. Си правих днеска, като гледах за това събитие. Има един друг случай на подобен атентат през 1915 година, така наречения атентат в градското казино, точно когато България трябва да реши на коя страна да се включи в Първата световна война. Има един политически атентат, който остава мъгляв при едно събиране на правителството там, много подобен на това, което днес се случва. Целта тогава е да се вкара хаос, да се свали правителството, да се извадат едни министри, да се вкарат други, за да може да се наклони везната в една или в друга посока. В момента България, освен всичко останало, освен в собствената си политическа криза и вперена в своя пъп и в желанието на няколко хора да се видят министри на всяка цена, се намира и в много сложна геополитическа турбуленция. Намира се в директния геополитически разлом на една нова студена война и бидейки част от най-богатия съюз европейския и от най-силния НАТО, тя е най-слабата част от тези два съюз. И всички усилия да се дестабилизира евроатлантическия лагер започват от България. Така че не можем да разглеждаме този атентат извън този контекст. Да, т.е. всяко едно събитие влиза в този контекст. Всяко събитие от този мащаб. От този характер, да. Добре, благодаря ви. Реклами, ще се видим отново. Гледате и слушате Пресечна точка. Уважаеми зрители, не ни пропускайте и утре с коментаторите Мариана Попова, Борис Станимиров и доктор Спас Пасков. И утре по същото време, веднага след новините на Нова в 16.